Аз съм Гери. Аз съм Вики и добре дошли в нашия канал. И здравейте от мен. Сега почваме с класацията топ 10 любими наши песни. Хайде да започваме. Аз на 10-то място сложих Родео на Дени. Ами аз на 10 сложих Надежда, защото това не може да я слушам. Когато няма абсолютно нищо за слушане, бих слушала нея. Я да видим на 9-то място. Вики, кажи. На 10-то място сложих Капка кръв на Боби Цанков. Много ми харесва самата песен. Добре, аз на 9-то място. Да видим Герито. Аз пък на 9-то място, не знам дали някой знае, но мале. Много е яка, но не бих препоръчала, не знам, просто не ми е една от най-яките. Вики, 8-о място. На 8-о място това е единствената песен от класацията ми, която е на английски и тя е Believer. Не съм сигурна дали го чета правилно на Imagine Dragons. Много ми харесва. Аз имам и друга тяхна любима. Така, аз пък на 8-о място и моята английска и съм сложила Мия Море. На 7-о място, Вики. На 7-о място сложих Само мой на Дара. Много хубава песен. Добре. Аз пък на 7-о място съм сложила Живей само за тебе. Много е яка тая песен, може да я слушате. Вики, на 6-то място. На 6-то място сложих Драма Queen на Графа. Интересна песен, харесва ми. Леко е дълга, но е много хубава. Гери, 6-то място. Аз за 6-то място съм сложила Зигзаг на Галена. Най-добрата песен. Препоръчвам. Вики, 5-то място. На 5-то място сложих До безкрай на Михаела Маринова. На мен лично много ми харесва песента. Но първо място и второ и трето са любимите ми песни. А пак аз на 5-то място съм сложила по-бавно на Алексчето. Алекс, ще обичам те. Вики, на 4-то. Сложих Искам да бъда с теб на Криско и Читал. Гери, 4-то. Пък на 4-то място съм сложила Играй на Галена. Вики, на 3-то. На 3-то сложих Сериал на Михаела Маринова. Гери, 3-то. Аз пък на 3-то сложих Мъко моя. Това е много добра песен. Половината ми песен на Галена не я харесвам, просто ми харесват самите и песни. На 2-ро. Чакай, аз ще се очудя, ако имаме еднакви песни на еднакъв изпълнител с Герито, но ние по принцип имаме различен вкус. Аз на 2-ро сложих Незаменим на Криско. Много хубава песен, наистина. Вики, ти кълнеш. На 2-ро място ме е тука на Хриско. Ай! А на първо какво ти е? На първо място аз сложих Богиня на Дара. Наистина много ми харесва песента. Гери, ти на Аз на първо място вече от доста време слушам Капка кръв и новата песен. Слушайте новата песен на Боби Цанков, Кибрида. Няма да такова, много е яка. Аз слушах много хубава, наистина ви кажа.